Хайде играй вече, 1000 часа. Това е смешна игра, брат, ако на машинки. Не е смешна игра, Юрито ме учи на Санта Се. Свара ли? Ква свара бе, мангал Санта Се? Джонито е много добър, ама не вижда как Юри го менти. Какво ще кажеш за този ход, Юри? Не го очакваш, ха? Бива си те, Джони, ама откъде го изкара този кост? Това няма логика. Защо никой не ми обръща внимание? Аз съм толкова потаен. Няма да лъжа, Джони. Дядо ми е комърджия от едно време и ме научил как да маме на карти. От малък го правя. Тогава да ходим да учим шмекери от него. Какво правим тук? Звучи готино, стига да не е пиян. Може да ни покаже и тайната си карта. Тайна карта ли? Възможно ли да е тайната карта, която търся? Дядо, дойдохме да те видим. Юри, колко път съм ти казал да идваш с празни ръце? После ще ти донеса. Първо покажи тайната карта на верите. Добре, тогава. Къде ли я сложих? Ето я. Това е белия змей. Ама това над попа ли или... Ние пипай бе, малцинство. И какво толкова има да я види просто? Как ли пък не? Ама не се притеснявай. Юри, кажи му, че се къпе. Не тряскай вратата бе, хулиган. Колю. Това не е ли онова богато дете с умствена изостаналост? Говориш много за копеленцето на махалата. И ти ли играеш карти? По-добре замълчи. Нямам време да се занимавам с теб. Моля? Първо, говориш с малцинства. Второ, носиш фалшиви джорданки. Даже ме срам да ги гледам. Човече, нищо не сме си направили да се заеш с нас. По-добре се отдръпни. Джони, не си струва. По-добре ти се отдръпни от тайка. Чакай малко. Няма шанс. Белия змей в дупка като тази. Как е възможно тази дърта прадня да притежава такава карта? Съжалявам, но тази карта не се продава. Само глупак би отказал на всички тези пари. Какво ще кажеш, старче? Картата не се продава. Излизай навън. Това не е краят, старче. Ще се върна и ще си взема картата, ясно ли е? Завъртай се и да ти виждам тила. Навън от тук. Ще ти пратя очилаткото. Белия змей в такава дупка. Абсурд. Затворено е. Господарят Николай иска се извини за днешния цирк и ви кани да играете карти. А ще има ли залози? Вземете си всичко. Скъпо. Дядо, тук сме. Странно, къде ли е отишъл? Може да е до туалетната. Или да пие в задната стаичка. Ало, не е тук. Юри, идеално. Коле, ти ли си? Точно така, Юри. Сигурно се чудиш къде е дядо ти. Спокойно, при мене. Ела си го вземи. Не ми казвай, че си му дал повод да залага. Дядо, пиян ли си? Можеш ли да станеш? Бах ти душманина са оказа тос, Юри. Голям комърджия тос, Колю. Леко, внимавай. Как е дядо ти, Юри? Колю, това, че си болен, не значи, че можеш да отвличаш хора. Аз не съм го отвлякал, той сам си дойде при мен. Даже даде първия залог. Обрах го както супермаркетите обират пенсионерите. Не вярвах, че е толкова лесно. Не те ли е срам да насилваш възрастен мъж, бе? Честно казано, не. Защо скъса белия змей? Защото е карта за палячовци, Юри. Като теб и като дядо ти. Как можа да го скъниш? Заложих жена ми за това. За това ли нямам баба? Колю, нещастник такъв. Вземи, Юри, от мен никакъв хуй вече не става. Но, дядо... Помниш мекериите, на които те научих. Използвай ги срещу него. Обери го, Юри. Вземи му всичко. Вземи му парите. Вземи му колата. Вземи му охраната. Ще го направя за теб, дядо. Не се притеснявай.
Юри, рецепцията звъна на линейка за дядо ти. Може да си ходи. Отивай в токсикологията. Добре, само да ни ме носи черния. Ти се върни при Юрито, ако стане бой, помогни му. Права си! Тази арена показва на нормалните хора какво аз виждам, когато играя карти. Юри, готов ли си да загубиш? Съжалявам, Коло. Юрито! Какво по... Съжалявам, Коло, но не съм аз този, който ще падне днес. Призовавам едноок олигофрен. Това нещо, то е по-грозно и от теб. Поне да му беше дал една хавлия, да не е гол. Сега ще трябва да го облека. Призовавам Орел от Орлов мост. То това е мутирало от въздуха в София. Ореле, изпари този олигофрен. Коло, майка ти спи. Честно казано, Юри, от всичките ти приятелчета, ти ме дразниш най-много. Всички твои картели имат психични проблеми като теб. Поне не си поедисвам косата с акрилни боички и боя за храна. Либерален буклук. Сега се наслади на този ход. Електролити от Прайм за клоуна ми. Ще паднеш както падна и пияният ти дядо. Трябва да си спомня за всички шмекери. Всеки път, който онзи дъртак ме ограби. Трябва да изтегля най-добрата карта. Шибан перверзник. Напълнил е тестето с някакви крака. Юри, може да си ускорил пубертета си, но още си зелен. Поне не съм жълт като тебе след хероиновата ти доза. Хайде, кажи ми, Коло, какво работи берберът ти? А? Няма как да е фризьор, ако прави такива купи. Най-сетне. Призовавам черния принц на махалата. А? Какво ще кажеш за моя каруцар, Коло? Няма как да ме сразиш с твоите малцинства, Юри. Идеално. Призовавам белия змей. Но как? Ама ти нали го скъса, как така? Явно и от скъсаните неща излиза нещо. Юрито е жив пример. Просто го приеми, Юри. Колкото и шмекери да знаеш, винаги печели къщата. Мамка му абсолютно е поудял. Готви си да се разплачеш, Юри. Той изкара втори огромен бял змей. Юри, почвай да си измисляш правила. Приготви се да видиш невиждани до сега неща. Сега как да го изментя? Идеално. Призовавам капан за гущери. Твоите краткотрайни ебавки няма да ме спрат. Ще бъдеш унищожен, Юри. Той е прав. Ако не направя нещо сега, ще бъда елиминиран, но тестето ми е пълно само с крака. Дърт, перверзник! Как можа да ме саботираш така? Аз съм тук, Юри. Моля? Тези краници не са просто порнография, Юри. Те са ключа към победата ти. Гласове ли чувам? Какво изобщо се случва? Мозъчната травма на Коло е толкова силна, че е заразна. Какво по... Ако не прекратя този дуел сега, ще стана шизофреник като Коло. И ти ли ги чуваш, Юри? Вече разбираш ли какво ми е? Не те съжалявам. Ръка! Юри, ще излъжа, ако кажа, че дуелът ни беше добър. Призовавам третия бял змей. Каква жалка за обиколка ще измислиш сега, Юри? Или вече нищо не ти остана? Привилегированото прасе е право. Нямам опции. Единственият ми шанс е да изкарам последното парче от порнографията на дядо ми. Но това е невъзможно. Започват да ми се привиждат неща. Даже получавам разделение на самоличността. Стегни се, Юри! След тази унизителна загуба ще станеш по-голяма пияница от дядо ти. Съжалявам, Коло, но аз пия само по поводи.
Повод като този. Ха, долу картите! Но как така? След като събрах цялата извратена колекция на дядо ми, успях да призова масонска порнография. О, как така? Какво изобщо е това нещо? Никога не съм виждал такава изручтина. Даже и в най-извратените ми халюцинации. Масоне, цензурирай го! Не! Айде, лягай бе, бот! Цялата тази шумотевица само за да паднеш. Ама откъде го изкара този кост? Това няма никаква логика. Колю, ако искаш да знаеш как се печели, научи се да си измисляш правила. Оле! Виж, дядото се събужда. Ерекия. Господарю Крилатокон, шампионът Цецо Николай бе победен от новобаранец на име Юрий. Махни се, гледам си подкаста.